Здравейте, маняци, аз съм Стоян Халенбаков, поредица за тънкости от мана. Ще ви покажа метода с салам. Това е полиуретаново лепило, което е в такава форма. Нарича се салам, необходим е специален пистолет за него, за да може да се нанася. За висока производителност е хубаво да използвате автоматичен пистолет за силикон, като този, който се слага на винтоверт. Това е сгъваем адаптор, който може да се сложи на всеки акумулаторен винтоверт и с негова помощ вие да имате много по-бързо изтискване на саламите. Имаме една велкро лента, която се слага тук. За да сложиме салама, трябва да отвориме, махаме тази пластинка, взимаме си салама, слагаме го, още малко прибираме буталото, взимаме си една човка с макетния нож, изрязваме по тъгъл, ето така, изрязваме на салама пломбата. След като го отворим, ако не сме сигурни в това какво правим, леко ето така разтваряме отпред, да почне да излиза. Слагаме човката по този начин. Ако се притеснявате да не изцапате пистолета или не сте сигурни в уменията си, можете да вземете едно тиксо, дали ще е хартиено или обикновено, и да навиете ето така около човката и салама, за да са запечатани. След това взимате металния ринг, слагате го, дърпате и вече имате електрически пистолет за салам. Виждате как излиза. Връщате след като свършите, за да не излиза излишно. Аз съм си нарязал вече парчетата. Забърсвам го, да няма прах по него. Стената също си я минавам. Ако прецените, можете да минете със спирт. И сме готови да нанасяме салама. Използвате винтоверт на скорост максимум 15, не на бор машина, за да не стане прекалено голям натиск. Плюсът е, че тук нямате никакво раздуване, дори и минимално, което може да се случи при пяната. Това не се раздува, залепва плътно и има много добра цена за големината на опаковката си, 600 мл. Като минус мога да кажа, че полиуретана има отново, както и пяната, отделяне на вреден газ, докато се втвърди, който не е полезен за вдишване. Затова е удачно да се работи навън с него. Ако работите вътре, трябва със сигурност да проветрявате. Хубавото е, че имате и неутрален на силиконова основа, който няма вредни миризми. Друг недостатък е, че времето му за втвърдяване е 24 часа. Така че когато залепите нещо, то ще се втвърди и ще залепне здраво чак след 24 часа. Виждате колко бързо можете да нанасете полиуретана, без да ви става предмишницата като на Попай моряка. Много голям плюс на саламите на Титан е, че те нямат хартияни етикети, лепенки, които по време на изпомпване да се набръчкат и да се заклинят в буталото на вашия пистолет. Ако работите случайно с някакви други, задължително ги махайте. Тук от Титан са помислили за това нещо и не е необходимо да правите допълнителни усилия, за да не ви се заклинва салама в пистолета. Надявам се това видео да ви е било полезно. Не забравяйте, споделете го с някой ваш приятел, колега или роднин. Забавлявайте се, работете умно, а не трудно. Следвайте ни за още видеа.